Игор Незовибатко вече е при нас. Добре дошъл в България с преводач, всъщност не като оригинална професия, Наталия Кобилкина. Познавате от ефира на BTV, от нашото предаване преди обед. Игор е в страната, за да проведе серия семинари по темата секс и пари и управление на чувства. Добре дошъл, добре дошла, Наталия. Добре. Толкова ли са науверени хората последните години, че имат нужда постоянно от помощь на психолози и психотерапевти? Насколько они уверены, люди, что постоянно нуждаются в психотерапевтах? Вы знаете, я думаю, люди больше нуждаются не в психотерапии. Это больше нужно только небольшому количеству людей, которые не могут самостоятельно справиться с своими проблемами. Че повече хора се нуждаят не от психотерапевти, за това, че ако отидеш на психотерапевт, означава, че не можеш да справиш с проблемите си. А хора имат нужда от другите неща. Я думаю, люди в большей степени, по-голяма степень, они нуждаются в действующих практических техники, как самостоятельно, без помощи специалиста, можешь управлять свой живот. И меня интересует именно это направление, как людям здоровым, как здравите хора, людям успешным или желающим быть успешными, да дадем тези работещи техники. Това е практическата полза от семинарите, които правите, и от генералната ви цел. Да не бягаме от нещо много интересно като факт, коментирахме преди малко. Вашата фамилия, аз се репетирах преди да дойда, за да не се изложим. Кажете накратко каква е историята Незовибатко. Я родился в Харькове. Аз се родил в Украина, Харьков. И это украинская фамилия. Това е украинска фамилия. Я сейчас живу в России. Я сега живея в Россия, в Москва. И во мне есть и российские, и украинские корни. Има и руско, и украинско в мен. Папа украинец, баща ми украинец, майка ми рускиня. И даже в России эта фамилия вызывает очень много удивления. Много рядко хора изненадват. Тя и дори им е трудно. На тях им е трудно да я казват също. Я хочу сказать, что я очень благодарен своей фамилии. Аз много благодарен на моята фамилия. Она меня научила с тя ми научи от детството с юмором относиться к необычным ситуациям. Към необикновени ситуации в живота. То есть люди всегда юморили по поводу моей фамилии. Хора винаги смеха за моята фамилия. И, соответственно, мне тоже нужно было не обижаться в ответ, не дуться, а наоборот юмором ответить на юмор. И я думаю, что фамилия помогла мне быть, с одной стороны, уникальным, а с другой стороны, легко относиться к необычным ситуациям. Сега, към семинара, който ще се състои днес, секс и пари, доколко чисто практическата и терапевтичната страна на нещата и доколко комерциалната се намесват в този случай? Ну, вы знаете, что большой тренинг, который проводил в Болгарии, который является фундаментальным базом, называется «Как управлять эмоциями и чувствами». Я именно специалист в этой области. Я специалист тази посока, чувства и эмоции. Актерское, второе режиссер, то мне достаточно легко в этой области ориентироваться и давать людям то, что может быть им полезно. Да се ориентирам, дам практични посоки и съвети. И когда я проводил этот тренинг, я обнаружил, что есть две области, има две области в човешкия живот, които са, за тях са много важни, и где более всего къде най-много има противоречиви чувства. Это пари, това са секс. Пари, пари и вот, секс. казалось бы, такие разные области. И мислите, че това са много различни области. Но точно там хора имат най-много очаквания и най-много разочарования. Питам Игор само какви най-често въпроси му задават хората, които посещават семинарите, и ще видим един материал. Ну, во-первых, люди часто спрашивают, какова связь. Каква връзка между секс и пари? И я говорю, что здесь не надо искать прямой связи. Я казвам, че няма директна връзка. Это не секс за деньги. Това не секс за пари. Более того, если это будет секс за деньги, то там будет ни секса, ни денег. Тогава нямаш нито секс, нито пари. Это просто те области, това са тези области, которые жизненно важны для человека. Които са жизненно необходими за всеки човек. Если человек сумеет там гармонизировать свои отношения, ако човек може там да хармонизира своите отношения, сексуални отношения и парични отношения, он получает инструменты гармонизации всей своей жизни. И хармонизира целия си живот. В том, и връзка в това, на примере этих двух разных областей, че, например, тези двете области, можно научиться управлять всей своей жизнью. Можем да се научим да управлявам целия си живот. Да видим мненията на някои от посетителите на вашите лекции за ефекта от тях. Искам да ви попитам, защо се записахте на такава лекция? Беше ми интересна темата и реших да разбера точно за какво става въпрос и как го вижда човек, който с това се занимава, и това му е професията. Беше ми любопитно как точно ще се съчетаят секса и парите. Не останах разочарована, защото се говори, всъщност секса, парите и властта са трите сили, които движат света, и това тук беше обяснено по много интересен начин. Каква е пресечната точка между секса и парите?
всъщност в процеса на лекциите се оказа, че са едно и също. Желанието на човек да получава удоволствие. И едното, и другото доставят удоволствие. Въпросът е да можем да си го позволим. Когато се говори за едното, се подразбира другото. Да нарушим границите, да можем да получаваме удоволствие. И имайки пари, придобивайки пари и освобождавайки сексуалните си желания. Какво научихте днес от тази лекция? Че всъщност човек се спира сам себе си. Ако някой му пречи, това е самия той. Че трябва по-често да слушам тази част от мен, която ме кара да рискувам и да пробвам да изпитвам непознати неща. Чрез такива лекции може ли да ни паднат задръжките? Задължително. Смисълът беше в това да не потискаме истинските си желания, да не се страхуваме да седим насигурно, топло и уютно местенце там, където сме, защото седейки на едно място, ние няма как да